Здравейте, казвам се Стефан Стефанов и съм запален ловец. Обичам така оръжията, лова, оптиките, пушките, всичко, което е свързано с прецизния изстрел. В настоящата поредица от видеоклипове ще ви запознаваме с различни оптики, пушки, бързомерци, далекомери, монтажи и така нататък, боеприпаси, всичко, което сме се докоснали, до което имаме така впечатление. Няма вносител на оръжие, който да не спонсорира и не искаме и да има на този момент, защото държим нашите ревюта да са максимално обективни, да са полезни на ловците, които тепърва им предстои да направят избор. В днешния епизод искам да разкажа малко повече за избора на оптика, какво представлява оптиката, какви са параметрите и така нататък. Всяко нещо, което би било полезно за начинаещ ловец или ловец, който тепърва си е взел нарезно оръжие и се чуди и се лута какво означават всички тия параметри в морето от предлагане от носителите на най-различни уреди, така че да може максимално обективно да се направи избора и негови избор след това да му върши работа. Така, първо ще кажа няколко думи за параметрите на оптиката. Всеки е чувал от 1 до 6 по 22, от 1,5 до 6 по 42, от 2 до 12 по 50 и така нататък. Може би някои хора не знаят какво означават тия параметри. Първото число, това е минималното приближение. Да речем, както е тази оптика, от 1,25 до 4. 1,25 е минималното приближение, което може да ползваме уреда, 4 е максималното. По 24 това означава, че диаметъра на входната леща е 24 мм. Колкото по-голям е диаметъра на входната леща, толкова повече светлина навлиза в оптиката и толкова по-добре вижда тя при нарушени светлинни условия, да речем на сумрак или през нощта. Разбира се, това зависи от качеството на лещите, но като цяло това е правилото. Така, ще започнем с един уред на шведската фирма Aimpoint 9000 с големина на точката 2 мола. Това са 2 оглови минути или на 100 метра точката ще покрие кръг с диаметър 6 см приблизително. Напълно адекватен уред за стрелба до 100-120 метра по расета или долу-горе животни с такива размери. Няма приближение, което позволява да се стреля с две отворени очи, т.е. имаме 100% от зрителното поле, нямаме сляпа зона, както когато се затворим едното око, и това го прави също много подходящ и за лов на опасен дивеч, където ни е необходимо светкавично прихващане на целта и, разбира се, точен изстрел. Четвърта година го ползвам този уред и не виждам нещо до момента, за което бих го заменил. Много лек, много компактен. Знаете, при лова на гонка по цял ден пушката стои в ръцете ни и това позволява ловния изглед да е малко по-приятен. Разбира се, има места, където хората ловуват с малко по-големи отворени пространства, където понякога се налага да се стреля на 150-200 метра, или особено в нашите дружинки, когато ни видят с карабина и ни дават да пазаме този склон там до 300-400 метра. Някои хора предпочитат оптика с приближение. Тая, както казахме, от 1,25 до 4 и спокойно можем да правим добри стрели на 200 метра. Не казвам, че по бягащи животни, но това зависи от стрелковата подготовка на ловеца. Така. Следващата оптика е малко по-тактическо изпълнение. Тя е с открити корекционни тумблери. Както се вижда, бързо може да се набере корекция за спада на куршума. Тя е на американската фирма Vortex от 4 до 16 по 50 с тактическа скала. Аз лично използвам за моята карабина в 243 калибър за малко по-далечна стрелба и за удоволствие, понеже калибъра позволява по-лек откат и така не ни изморява дори при повече стрелба. И последната, тежката артилерия Night Force, американска оптика от 3,5 до 15 по 56 пак с тактически корекционни тумблери, много бързо, много отчетливо се набира каквото и да е с тях. Говорим за корекцията на спада, на вятъра тук отстрани. Има Zero Stop функция, която ни позволява, когато сме набрали някаква корекция, много бързо, без да гледаме, да се върнем точно там, където е била нулата. Тази оптика има и сенник към нея. Отпред затова изглежда по-дълга. Сенника ни позволява да направим изстрели срещу, когато слънцето свети срещу нас. В повечето оптики се образуват едни петна, едни кръгове. Сенника ни позволява да го избегнем. Това, разбира се, когато са намалени
когато имаме намалена светлина, сумрак, трябва да го махнем, защото той пък намалява светлопроводимостта. Така, има два стандарта в диаметъра на тубуса на оптиките, 30 мм и 25,4, т.е. 1 инч. Фактически има и други на 34, 36, 40 мм, но това са двата така най-разпространени стандарта. Основно европейските оптики са с стандарт 30 мм. Това трябва да се знае от всеки, когато се избира оптика и монтаж, съответно ринговете, които са към нея, за да няма разминаване. Така, друго, което е важно за мен, е зрителното поле, обхвата на зрителното поле. Затова аз, когато правя сравнение между няколко оптики, винаги гледам към някакви обекти, които са много, да речем гора с дървета, за да мога така по набелязане, да речем няколко дървета, да преценя колко е широк обхвата на зрителното поле. Колкото по-широк е, толкова за мен една оптика е по-добра, защото можем да видим повече неща през нея. Разбира се, това не може да го направим в магазина или много трудно да го направим в магазина, заради това ние в тия ревюта ще го направим заради вместо вас. Друго важно нещо е подсветката. За мен има два типа лов, при които е задължителна подсветката. Това е лова на диви прасета, защото когато сме в някой осояк, някой дол, където е малко по-тъмно, малко по-сенчесто, тъмния кръст, когато го сложим върху животното, почти се слива с него и е трудно в такава динамична ситуация, изпълнена с адреналин, да сме сигурни, че попадението ще е добро. Заради това, когато е пусната подсветката, върху тъмното тяло на животното се вижда прекрасно къде ще отиде нашия куршум, ако пушката не е простреляна. Другия случай, в който за мен е задължителна подсветката, не просветката, както казват много хора, това е лова на хищници, който основно се извършва на сумрак или варда, да речем, за по-големи животни. Там, когато вече светлината изчезва, подсветката е нещото, което ще ни позволи да направим добрия изстрел. Общо взето, това е за оптичните прибори. Има различни ценови класове. Разбира се, колкото по-скъпа една оптика, по правило е по-добра, но това не означава, че ще върши, да речем, 3 пъти по-добре работата от една оптика среден клас. За мен е важно оптиката да може да държи прострелката, да е достатъчно така здрава, за да поеме, да речем, някакви удари минимални, които в лова ги има. Аз именно заради това повечето си оптики ги увивам с една такава еластична камуфлажна лента, която малко или много обира част от сътресенията при удари, защото, знаете, не ловуваме в аптека, ловуваме в гората, в джипове, оптики, пушки, удръци, понякога има сътресение и за мен това е важно. Фокалните равнини, само останаха да споменем няколко думи за тях. Първа фокална равнина е когато при увеличение на приближението се увеличава и кръста. Дебелината на кръста се увеличава пропорционално с увеличаване на приближението, докато при втора фокална равнина скалата запазва същите си размери, независимо на какво приближение стреляме. Това не позволява малко по-прецизно премерване на далечни дистанции и когато стреляме, да речем, за група, когато се стремим да постигнем най-добра група, тънките нишки ни позволяват по-добре да се справим с тази задача. Ако ви е харесал клипа или го намирате за полезен, моля, абонирайте се за моя YouTube канал. По този начин ще може да получавате известия, когато качвам всяка седмица нов клип. И ако все още не сте закупили нашия филм Глиги за лов на диви прасета, направете го, сезона започва. Много стрелба има, много интересни ситуации, на забавени повторения, виждате такива детайли, които с просто око не можем да видим. Това е от мен. Диска може да го закупите в ловните магазини или да го поръчате директно на 0882 75 75 10.